приятели, днес ще играем малко Brawl Stars. Завършим се в Brawl Stars. Завършим се малко в Brawl Stars. Тук един мой приятел само се лигава. Лигло. Трябва да дигнем дано добре ме слушате, ако не той мой приятел. Ще направим друг епизод. Сега ще видим, ако не да видим, така дигнем Джеси до 15, това са 2 игри. $1 kebab nacho, Шанс ще ми цензурират акаунта. Иде кой на ръка. Играм. Нямам бе. Бати въжицата, тази въжица по-голема от мен. Така. Така хора. Трябват ни 2800 стотинки, така. Трябват ни 1200 стотинки. Общо. Значи трябва да видим 34, сега ще видим какви квестове имаме. Защото буквално днес играх малко Brawl Stars само и само колкото да мина квеста. Ето така, минахме квеста. Опа, без нито една загуба мога да кажа, защото съм много добър. Нали, то не знам как минах това, но просто аз не знам. Сега ще пробваме някой друг герой, защото това буквално не е моя герой. Ако не ще пробваме Брок, не. Ангеле, кой герой да кажи от 1.36? 27. 27. Така ще избираме 27. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Значи трябва да играем с Дарио. Видим дали има някой скин на Дарио. Нямаме никой. Нямаме никой скин на Дарио. Така. Даже майка ти не си кефа. Така, сега ще пробваме една игра с Дарио. Дарио, какво трябва да го играм? Защото тук е 45 000 и... просто не иска да играе. То на мен на Андера ми е приятел. Аз съм наистина... Не съм слаб, да, ама това ми е малкият път. Evo mi je malaka. Май ти конта го трак. Evo da? Май бъде трак. Как ще тази игра? Така хора, стига днес с Дого. Това ще го качим от TikTok. Искам здраво лайк бутона, да се абонирате за канала и да го последвате. Не, трябва да ми последвате. Не го слушате, той даже няма 45 000 и чао.